Здравейте! Ето тук сега не съм влизал от вчера сутринта и ви показвам как работи WaveSwap. Имам 26 евро в акаунт 5. Идвам тук на линичката. Имам два сайта, които съм влизал само. Ето тук, Connect съм. Ако искам да се конектна отново, правя така. Polygon, Connect, MetaMask и ме пита се ето това е акаунт 5. Connect, готово. Натискам на празното, отивам надолу да видя какво се случва. Ето, тук са ми останали 1947 GBL, изгорил съм. Имам да прибирам 70.77 пола. Идваме тук синия бутон, дето ми свети и ги прибирам. Натискам го и изчаквам сега да се осъществи така. Показвам, че ще прибера 70.7. Натискам белия бутон Conform и само чакам. Тук това, което пише Close отдолу, ето сега вече е активно, го затварям. Натискам го и го затварям. Транзакцията е готова. Отгоре вляво стрелкичката, излизам тук, идвам си на къщичката и гледам 73 пола. Правя така и се получиха от 20 колко бяха евро, в евро ми е на мен, станаха 6,53. Това е, което се случва всеки ден. Какво правим сега? И отивам пак на Explorer. Тук влизам в WaveSwap и виждам, че нямам за прибирането. Нямам 0 отгоре. С 0,90% работа, ако съм вкарал повече пари, ще работя с много по-голям процент и повече ще прибирам. Аз съм вкарал първо 10 евро, за да пробвам и после още 30. Но за да ми се качи процента, ето тук е важно. Сега там имах 70 и няколко. Правя ето тук натискам и връщам, да кажем, 50 по евро. Така. 50 ще ги върна, другите си ги запазя, може да си ги харча, може да си ги правя. И натискам ето този синия бутон. Так. И сега изчаквам да се получи. Ето минус 50, комфорт. Изчаквам да ми се активира клоузото. Ето сега вече е тъмно черно. Активирало се, транзакцията е изпълнена. Затваря. Имах 0,90%. Сега не разстартирам, а де факто рефрешвам от къщичката, после пак идвам на рециклер. И идвам да видя дали ми се е качил. Ето, 0,93 от 0,90 0,3% ми се е качило, което ще ми означава, че ще получавам малко повече. Това е.